Милтанко! Милтанко, Мари! Кам те, дека си? Айде, мамо, добър ден, добре дошла. Ич не, добър ден. То дренцоли шо ми гостувала тук по събота, че ще се утре па. Ма барем, избалеле се убавко. Едно не се иш много натъртила, де. Господи, Милтанко, язък, че се собуши. Ми в много си занемарила това кашчуване. Поме ти троа, изтупай троа. Се, видала е ти гърбо и веднага взимам метлата. Ама чуй сега ти рек, до се беш в градината. Прашиш, въдиш за ирето, та така се умориш, викам дай се тронка, приседна, а си почина малко. Господи, 10 трапа е сработила, оборила се. Едно време по 3 ленища гледай ме. И я че сега така права те гледам, колко си джиздава, пъти, че ми седиш тук. Старите люда иска седа, старите люда уважение покажи. Какво уважение? Я се окацаш от работа, а синоти се да ти се оплака. Гран в кащи се не свърта, никаква каща на работа не побарува. Съде, а има нисова навам на нам по селото. Я за некой да си продуваме. Детето дойде с нощча, а ми се поплаче. Сем жально. Не му даваш напоследък, верно е? Верно е. За 3 години 3 деца ми е наприл то нерез. Па играм се на свърт в каща и ваюва барем. Та я вече па не знам на кой свет съм. Мамице, наистина било. Мишо, искаш Мари ти от него се свърта в каща, товари метлата, а ти мете, или да им даде да цица? Миле си мача, ти иска я вършиш тая работа. Той, миленчия, шо търче не търчи по общината, главата не знае дека му е. Търчи, ама търчия закача работничките, ще отговаря за ниш. Че и закачат, щом си запела такова нозете, та той е мъж, да не е от камен. Баш такива са мъжето. Таквия са. Кам отне ти се падна някой деца не може да ти направи. Слушай ме се, че фанеш това биле и че го вариш 2 пътеве на ден. Еши си това, да не ме нищо по-отровиш. Не е отровно, Мариле, я го съм пила, че фанеш да не можеш да пъниш. Фани тука и го вари, и да си сте като се людето, а не дожа да ми се плаче. Миленчия. Обу, майко, ай, карачиш така, че наприм, съде ми лъгде. Добър ден, майко! Добър ден, бабо! Много е добър! Щом ти си доклецала тука, много ще му е добра. Чуси, Мари, сега запанало да му се караш на това момече. За внуко ти да й река. Не му дава. Не му дава. От и ти. Много му даваше. Не никакъв късмет. Шинемата вам му е, дете. С тебе се не едно да те боли главата и да се маш навам по санаториумите. Друго време беше. Се е нова дуня. Друго време беше от и не побара баше грам работа. Некой друг ми къщува. Той истина ще бърдожа всичко. От беше една мързелива. Нещо да не си да побарам. Ага си струши кутавицата, кой те гледа? Да ти е заборда. Не ми думеше. Обучи нещо. Не ме ти, Мари. Миленка, баба, ела да седнеш. Чидо. Бабо, Не ти е лесен и на тебе по-ино. Чич, не ми е лесно. Не чуй се па, да те питам. Ох, тия тази кукалевичи. Дедо, едно време и той ли беше такова бучулат като моя маж? Бучула беше, Гале, бучула беше. Ама я, те му баба се живуваш с него, а ти
живееше ти се? Майчи мой пати, моя от тия 70 имам 20 внуци и 20 внучки. Та тия ми са най-големото богатство, Господ здраве да им дава. И така е, слушайте ме сега, ще ви река, като най-стара, слушайте ме сега. Че си им давате гасиви по траса, разбращте ли? Оти, като гледам каква нова мода иде, че видите вие два света. Ай да се ексикдах си тук некъде. Помогни ми, Галя, и аз не вие да Май наслушаш се на глупости, работата си свършиш, айда. Су,